Да живееш в чист и приветлив град е прекрасно, но изключително трудно. Отговорност за това има местната власт според новосъздадения преди година обществен съвет. Защото гледката около жилищните блокове понякога не е особено приятна. Сега една от мерките е да активизираме гражданите, да включим колкото се може по-голям брой от тях в провеждането на един трудоден. Обикновено той се организира месец април, около Световния ден на Земята, да се почистят пространства, които остават извън обсега на фирмите, на които е възложено да чистят града, да събират смета и да извозват. Целта гражданите да се активизират. Тази година се опитахме да направим нещо. Резултата не е задоволителен. Трябва хората да се активизират и да започнат да се грижат не само за чистотата в домовете си, но и извън тях. Но първо трябва да се промени мисленето им. Много важно е и възпитанието им, смятат обществениците. И срамна гледка е как хвърчат от високите етажи, от терасите, от прозорците найлонни торбички пълни с отпадъци и падат долу върху зелените площи или площниците и се получава нещо много грозно, което замърсява града и града не е в добро състояние, както казахте. Затова ще се помъчим с помощта на администрацията да се включиме ние като представители на обществеността на хората, да ангажираме повече хора. Има Световен ден на Земята. По цял свят този ден се използва, за да може да се почистват обществени места. Защо да не се включим и ние? Така че надявам се, че постепенно така ще сумеем да променим съзнанието на нашите съграждани, да ги включиме. Според Миланов, акциите за почистване, особено около Деня на Земята, са добро начало, но с временно решение, защото наредбата за управление на отпадъците на територията на община Кърджали продължава да се нарушава ежедневно. И докато други общини се справят с проблема, то тук, заради липсата на контрол, летящите от балконите турбички продължават да кръсят тревните площи.